защо не се получи? Аз им казах и на нашите колеги след матча, че имахме амбицията да дойдем да дискутираме преминаването в следващия кръг. Но когато на армията или на някой от двойщите отбори допускаш толкова непредизвикани грешки, естествено, че много трудно можеш да приложиш. И трите гола почти ги подарихме. Имахме и други ситуации, които нали, улеснихме задачата на ЦСКА. ЦСКА отбор е много агресивен, който ако има резултат, се прибира и играе доста добре на контрата, както и го направих. Мисля, че се 3-1 успяхме нали, да поиграем малко нашата игра, но казах, с непредизвикани грешки по този начин на армията трудно може да имаш претенции. А какво ги отдавате тези грешки? Първо на младостта на някой, второ е, може би, ние както ни говорихме много, че лице си каса на единия полюс, пък ние след победата сме на другия, но ако си мислим, че няма да не сме агресивни, да не сме да си помагаме, да сме отбора, който предния мач дойде с идеята да не допусне гол и после ако можем да вкараме, няма шанс. Мисля, че малко от концентрация ни липсваше на някои хора. Влязахме така малко вяло в мача, макар че до ситуацията, в която белязаха, нямахме някакви затруднения. Но това е след това, както ви казах преди малко, ЦСКА се позатвориха на контратака и стана доста трудно за нас. Казали ви нещо за тази грешка, извинили се? Ние говорихме с колегите. Допускат, млади момчета могат да допускат грешка. Важното е да не се спънеш два пъти в един и същ камък. Тогава вече не говори добре на себе си. Вие какво бихте казали на всички млади футболисти в такава ситуация? Вижте, ние сме... даваме шанс на доста млади хора. Нали, веднага, както сега в момента се изнервен, особено и по време на матча след грешката, естествено да реагираш така по-рязко, но след това съзнаваме, че всеки, който е играл на терена, може да сгреши. Няма, случило се, трябва да се връща, трябва да се взима поука и най-важното нещо да се опитаме да ги възстановим психологически, тъй като те са хора, които са млади и могат да допускат грешки. Господин Лият, нормално сега да не сте в настроение след загубата, ама така в кръга на шегата, ако може да ви вдигнем малко настроението, да очакваме ли нов пост в социалните мрежи от ваша страна? Вижте, с толкова грешки, не че нямаше от тая страна, която ме питате, особено в отсъжданията, не отсъжданията на картони, но ако тръгнем с тези глупости, които ние натворихме да търсим на друго место проблема, ще е смешно. И все пак попритиснахте малко съперника след отбелязването на вашия гол. Силите ли не ви стигнаха? Късно ли дойде този гол или просто аванса на противника беше прекалено голям? И трите неща и най-важното нещо от всичките е, че ЦСКА по принцип от началото на сезона и не само трудно създава и вкарва голови. Когато ние им дадем два лесни голови и после трети и те имат солидно защитаващ се научен отбор, който играе изключително с дълги топки или на втора топка, или на грешка към противника, ние успяхме от всичките от тези три неща, които те са силни, да влезнем на грешка на противника и успяха да се възползват от тях. Сега вече се съсредоточавате усилията си и силите си изцяло в първенството. Там до къде коя, и коя цел ще гоните? Целим шестицата. Права се, за да и тръгваме, концентрираме се в първенството. Надяваме се, че тези две дълги пътувания, които ще имаме сега назад и после до Кърджали, да сме малко по-свежи, защото може би едно от нещата. Играхме в събота, неделя възстановяване, понеделник сутринта пътуваме. Може и при някои различни организми се да е малко, да са имали умора и това да ги е вкарало малко по този начин, както бяхме в началото на матча. Казах, важното да се възстановим, да успеем физически. Другото, всеки матч, който сте ни гледали, виждате, тук нали, нямахме чак толкова много моменти, но последни 25 минути показахме какво можем. Лека вечер.